9 май, Южен парк, София. Започваме точно 12 часа и сме подготвили много интересна програма с Мартин Чуров. Като Take 5, саксофон и пиано. Си 9 май, Южен парк, София, започваме 12 часа. А тези, които не могат да присъстват, могат да влезат във Facebook, благодаря на нашата Facebook страница, да ни гледат онлайн. До скоро!